Честита победа. Поздравление за гола. Заслужено ли Левски си извоюва мястото в Европа? Благодаря ви първо за това, което казахте. Мисля, че заслужено завоювахме място в Европа. Така като след този доста тежък сезон за нашия отбор, завършихме подобаващо. Успя ли да изгледаш емоциите днес? Негативни и позитивни от целия сезон. Така изгледаше отстрани с много, както винаги, с много желание, но наистина и след асистенцията, и след гола беше много емоционален и в радостта си. Да, наистина така. Изляха се емоциите от всякъде. Доста тежки моменти имаше и хубави моменти. Но като цяло съжалявам за този сезон, за пропусната купа в първенството. Трябваше по-добре да се представим. Това говори, че трябва да подобряваме доста неща. Още повече да работиме, да се раздаваме всеки един ден. И така ще успеем да подобрим играта. Как успеете да преминете през това разочарование за купата? Защото и днес показахте, че очевидно сте го преодолели. Задружно всичките успяхме като отбор. Тук в тези моменти, тежките моменти се вижда дали сме отбор. Когато би отбор е върви, е лесно. Най-важният извод, който трябва да си направите според тебе след този сезон? Ами, си го обсъдиме с момчета, трябва да се направи някакъв анализ, разбор на защо не са се получили някои неща през сезона. Ще говорим дълго и широко. Сега първо предстои почивка, която така да наистина да се освободим от това напрежение, от тези негативни емоции, които бяха. И да започнем на чисто през новия сезон. И се надявам да бъде много успешен за нас. Много ти се биеше дуспата, поне така изгледаш и от трибуните. Мисля, че я пазиш още от финала за купата, когато отново кажа, че имаше желание да изпълниш дуспа. Не, наистина, сега не се знаете ли, ако бях изпълнил дуспа на финала, ще я отбележа и аз. Треньора определил тези хора бият дуспи. Мен никой не ме беше определил днес, но така имах желание и бях сигурен, че ще отбележа. Ти какъв сезон изпращаш? Имаше период извън състава, период на критики и след това че ли се превърна в клуб любимците? Имаше. Всеки трябва да гледа първо негативните неща. Аз не така правя, за да мога да се подобрявам всеки един ден. Не трябва да се помисли, че си направил нещо, защото ние нищо не направи. Не сме имали възможност да те питаме до сега, но много често го коментираме, когато Афонсо Фигередо дойде също на твоята позиция. Как ти подейства това? Мнозина мислеха, че ще се пречупиш, че това е футболист, който трябва да се замества, но ти успя да се пребориш. Как при неговото присъствие? Научи ли нещо от него? Успокои ли се ти лично? Лично трябва винаги да има конкуренция в един тим, за да вървиш нагоре. Ако си спокоен и си сигурен, че това е твоята позиция, няма кой да те измести, така не става. Затова може би положително повлия това нещо да дойде, защото той беше добър футболист. И като видях това, знаех, че трябва да давам повече и повече. А всеки един ден съм го правил, просто в нажин наистина пори пусъл не ми се получаваха по някои нещата, имах контузии. Но се радвам, че успя да подобря играта си, но не съм доволен, разбира се, трябва още много работа. Този успешен край на сезона и за теб в личен план, и за отбора с днешния матч, дава ли ти още повече мотивация за следващия сезон и още сигурен ли си в твоето място и в титулярния състав вече? Факт, че съм в Левски, ми дава достатъчна мотивация, нищо друго не мога да ми даде повече мотивация. Това е любимия клуб, щастлив съм тук да играя за него, да защитам неговите цветове и да дам всичко от себе си. Спомнихте последната цел да играете в Европа. Докъде може да стигне Левски според теб в евротурнирите? С много тренировки, има много работа, още сега е рано да се говори. Ще направим добра подготовка и ще видим докъде ще има. Всъщност много ли има да подобрява Левски в играта си, за да се представи достойно в европейските клубни турнири? И накрая мисля, че направихме силни матчове, но в някои бяхме колебливи, може би това трябва повече постоянство. Но има треньори, аз не мога да кажа какво трябва да се подобрява, но ние ще направим всичко, което зависи от нас, за да се подобри играта и успехите да дойдат.